Ами искам да кажа, че съм изключително радостен, че отново получавам тази награда. Да благодаря на всички гласували за мен, на моите съотборници и моите треньори. Така. Как е във втората шестица като мотивация? Не е сигурно така силна, но пък имате Левски за съперник. Ще играете два матча. С Локо Пловдив също беше добър матча. Локо Пловдив също не е отбор, който трябва да бъде подценяван, въпреки и то не само за него, затрудненията, в които е изпаднал отбора. Ами да, втората ще се определя, нали, по малко по-ниско нивото, но за нас най-важният матч е с Левски. Така. Това си е най-старото столично дерби, там ще сме определено, ще се хвърляме най-ново. Но и другите отбори не трябва да бъдат подценявани, всеки отбор си има силни страни, всеки един матч е интересен. Добре. Въпроси, колеги, заповядайте. Да, заповядайте. В ЦСКА и Левски има финансови проблеми, неизплатени заплати. Какво е положението в Славия? Ми, не, ние от та страна сме добре, нямаме проблеми. Ако има някакви проблеми, са минимални и после всичко се оправя. Финансово винаги сме били стабилни. Заповядайте. Беше част от националния отбор, но постигна един доста позитивен, положителен резултат срещу четвъртфинала с Италия, шампионка Италия. Как намираш ти като част от колектива, това представя за национален отбор и съжаляваш, че не може да участваш в този матч? Ами първо за представянето, според мен е много добро представяне, престижно представяне срещу един именит съперник. Резултат според мен беше реален. Въпреки че нали, накрая ни изравниха и те имаха своите шансове. Но като цяло, ако трябва да обобщим, добро представяне за българския национален отбор. Лично аз, да, искаше ми се да игра, но ще има други мачове. Надявам се, ще се боря за место и така другите мачове да мога да попадна в състава. Добре, така всички, които гледаха мача, някакси, може би, заради първенството, което си играе, нали, в А група, или пък не знам заради какво, но нещо като че ли физическата подготовка трябва малко повече да се наблегне, за да може да се играе на пълни обороти 90 минути. Как гледаш ти на този проблем? Общо взето, това не е само за националния отбор, но някакси мачовете се играят някъде до 67-та, 70-та минута и оттам нататък вече не стигат силите. Въпреки че когато ви гледах с Лудогорец, Славия като че ли пък в последните минути тръгна да така штурмува вратата на Лудогорец и само с течението на обстоятелствата всъщност докара резултата до 0-3, а не до 1-1. Как е според твоето мнение физическата подготовка изобщо на българските футболисти и твоята лично? Аз не мога да говоря за другите отбори. Мисля, че моят отбор и нашия отбор направихме добра подготовка и сме добре подготвени. Това се видя и матчът с Лудогорец. Но да, определено има нещо такова, че примерно след 70-та минута пада темпото на повечето мачове в шампионата. Това мога да се обясни малко и с тежките терена, които играем, което също е фактор. Това е общо взето, не мога да коментирам. В смисъл, всеки отбор води различна подготовка. Не, ти как се чувстваш лично? Аз чувствам добре. Може да играеш 90 минути на пълни обороти. Да. Така, въпроси. Да, заповядай. Има ли интерес към теб от страна на друг български тим и отбор от чужбина? Ами в този момент, поне аз не съм запознат с такова нещо, нямам представа.